След една кратка коледна почивка, в която бизнесът уж трябваше да си почине малко, новините изобщо не спряха и се връщаме с сериозни юмруци и с еврото. Добро утро, добър ден, добър вечер и добре дошли отново в света на бизнеса и отвъд. В днешния епизод ще си говорим за милиарди, които се плащат за лични данни, юмруци между богаташи, изкуствен интелект, който ни застрашава по нови начини и секс магазини. Големите сделки и личните ни данни. Говорим за сделка, при която Oracle, компания, която години наред печели пари от база данни и инфраструктура за държави и корпорации, се готви да вземе мажориторен дял от TikTok в САЩ. Официално, за да бъдат по-защитени данните на американските граждани. Неофициално, за да бъдат по-контролирани. И тук става интересно кой стои зад Oracle. Собственикът на Oracle, Лари Елисън, не е просто поредният тех милиардер и един от най-богатите хора на света. Преди да стане символ на корпоративните бази данни, той е работил по проекти, свързани с държавни служби и събиране на информация, включително вдъхновени от системи за разузнаване и обработка на данни за държавата. С други думи, идеята да събира всичко на едно място и да можем да търсим неща за индивидите, все едно просто си ги търсим в Google, не му е чужда още от самото начало на кариерата. Сега пренасиме това минало в настоящето. Имаме TikTok, приложение, което знае какво гледате, колко дълго, на какво реагирате, кое ви ядосва, кое ви задържа будни в 2 през нощта и като всяка друга социална мрежа ни манипулира, като показва все по-ангажиращо и екстремно съдържание. И имаме Oracle, компания, която е експерт в инфраструктурата за данни, договори с държавни институции и дългогодишен опит в това да бъде гръбнакът, върху който се въртят чувствителни системи. Когато такъв играч вземе мажориторен дял в такава платформа, въпросът не е само дали данните ни се пазят от Китай, а кой точно държи ключа към цялата тази информация и в чий интерес ще се използва. На теория повече контрол от нашите кавички. На практика още по-малко анонимност, още по-малко прозрачност и още по-голяма концентрация на сила в ръцете на хора, които вече десетилетия живеят от това да знаят повече за нас, отколкото ние самите. Докато едни компании купуват бъдещето, други не успяват много да се задържат на повърхността. Знаете ги онези малки симпатични прахосмокачки роботи, които обещаваха да ни помагат в домакинството. Оказа се, че и при роботите има нокаути. Повишената конкуренция от по-евтини алтернативи, особено от Китай, доведе до това някои брандове като Roomba да обявят фалит. А сега преминаваме от прахосмокачките към изкуственият интелект и техните дейта центрове. Някои последни анализи показаха, че консумацията на вода за охлаждане на центровете може да стига мащаби сравними с цялата индустрия за бутилирана вода в света. Докато се радваме на по-умни алгоритми и по-бързи отговори, ще трябва да си зададем въпроса: а какво струва това на планетата? Да минем от технологичните крушета към истинските юмруци. В света на бокса видяхме поредния сблъсък между инфлуенсър и истинска спортна легенда. Един популярен ютубър и аматьорски боксер Джейк Пол реши да се пробва срещу Антони Джошуа. 6 рунда по-късно, една счупена челюст и то на 2 места и много шум в интернета. Това не е просто клюка. Това е пример как времената се смениха. Зрелището и инфлуенсър културата вече седят рамо до рамо със спортния елит. Но когато влезеш на ринга с човек, който е градил кариера, дисциплина и системност с години, лайковете не удрят. Юмрука си казва думата. И от бокса отиваме към един по-изискан, но не по-малко труден спорт – тениса. Българският младеж Иван Иванов оглавява ранглистата при юношите и показва, че работата и постоянството и подкрепата, разбира се, дават резултат. И от младите легенди в тениса до футболният елит в България, бивша звезда на Лудогорец Игор Тиаго в момента е във висшата лига в Англия и е вторият най-резултатен играч след Ерлинг Халанд. И сега от светлините на стадионите към светлините по улиците и в парковете. Проект бе внесен в Софийска община за 30 км изоставени ЖП линии и градски пространства, които да се превърнат в зелен пешеходно велоринг до 2032 година. Очакват се добавянето и на 4 зелени коридора, които ще свързват София с пътеките на Витоша. Ако бъдат изпълнени правилно, това няма да са просто симпатични градски проектчета, а дългосрочна инвестиция в здраве, екология, достъпно движение и място за събиране на общности. А за 20-та поредна година се повдига темата за липсата на паркинги в София и отново е внесен нов проект в Столична община, този път за 9 такива. В момента политиците най-вече изграждат преходни паркинги, където хората да си оставят колите и да използват там градския транспорт като алтернатива в център.
Преди месец ми се наложи да паркирам в буферен паркинг на Цариградско шосе, там до Интерекспо центъра, който събира по официални данни 1350 коли, един от най-големите в София. Ако не си използвал метрото, цените са обаче като в центъра на София, за което разбрах 20 лева по-късно. Но ако си, първите 2 часа са безплатни, а след това цената е 50 стотинки на час, или вече навярно ще са 50 евроцента. Обаче проблемът остава, че в центъра на града липсата си е направо болезнена. Особено ако сте имали да разнасяте продукти по обекти, знаете какво е. Но стига за коли, имаме и по-сладки примери, буквално. Бизнес, който продава торти в Кен, но не само за печалба, а с кауза, подкрепя SOS детски селища с всяка продадена торта. Това е идеалната комбинация на продукт, който се откроява, и ясна социална мисия. Ако искате да ги подкрепите, имат страхотна вендинг машина при храните в Ринг мола на Околовръстното. А като заговорихме за сладкото, от години спорим кое е по-малкото зло – захарта или изкуствените подсладители. Проблемът – дългосрочните проучвания за подсладителите често липсват. А голяма част от наличните са финансирани от самите компании, които ги произвеждат. В бизнеса и в здравето важи едно. Когато някой има прекалено голям интерес да ти докаже, че нещо е безобидно, добре е да си зададеш допълнителни въпроси. Около 14% от младите хора в Европейския съюз на възраст 15 до 34 години са напускали образованието си поне веднъж. В някои страни процентите стигат над 30%, но България е най-ниската в тази класация с под 4%. Тоест, децата, които отидат в училище, просто не излизат. На пръв поглед това звучи добре, но ако системата, която не напускаме, не работи достатъчно добре, ниското ниво на напускане не е гаранция за качество. Важно е не просто колко хора остават в системата, а какво реално получават от нея. И който учил, сега е време за LinkedIn, мрежата на доброто. В този сегмент просто взимаме няколко примера от LinkedIn и ги превръщаме в идеи за размисъл. Защо всеки бизнес има нужда от Project Management? Пост за това как липсата на управление на проекти води до стрес, допълнителни разходи, преработка и забавяния. Никой не обяснява на предприемачите, че структурата не е затвор, а инструмент, който ти дава свобода. Всички сме свикнали, затова сме станали предприемачи и сме избягали от корпоративната структура. По-добре е да сме бунтари и рок-звезди, но истината е, че дългосрочният успех идва именно от системи и процеси. И хетрик от финансови компании в България. В последните месеци България е привлякла няколко огромни финансови компании – Man Group, Capital.com и EBRD. Това означава нови работни места, по-голям интерес към региона и повече възможности за хората с умения в финанси, изкуствен интелект и операции. А сега продължаваме с една леко табу тема – секс-шоповете, които също са бизнес и трябва да ги обичаме. Историята тук показва собственик на секс-магазин, който показва, че не всеки бизнес трябва светлинно бързо да набира инерция. Някои ниши изискват повече време, познаване на клиента и преодоляване на психологически бариери от клиента, докато най-накрая не влязат и не застанат лоялни клиенти. Естествено, от тук да преминем към следващият бизнес, който се занимава с друг вид играчки, най-вече детските, или така наречените последствия от предишният бизнес. С бизнеса си Yes Group Васил Митевски създава играчки от корк и отскоро е започнал да произвежда и 3D маркери за рисуване. Те позволяват да се рисува върху раници, маратонки и дори върху гумите на велосипед, за да светят в тъмното. Тези и много други приложения са възможни с 3D маркерите с специални пигменти и Crocodile. Не всички дизайни светят в тъмното, но има едни нови магазини в София от добре познатият бранд за телефони втора ръка Swipe.bg, които, само да кажа, съм ги използвал за да купя последните си 2 телефона от тях и съм страшно доволен. Собственика Михаил Димитров споделя това, защото често виждаме как стартъпи забравят най-важното – качеството на продукта, услугата и доверието на клиента, и вместо това горят пари в бизнес разходи, които нямат значение. Споделя го това, защото при обзавеждането си на новите магазини, които са в София, Михаил не е използвал нито един дизайнер и само за 15 000 лева е успял да си ги оборудва всеки един от тях. И в света на стабилните стартъпи и клатещите се също, фокусът е върху български компании и идеи и продължаваме от Crocodile с други няколко компании, на които съм огромен фен.
Игрикаски, игри за запознанства и свързване, е уникално забавна игра с карти и въпроси. С една група приятели я играем вече всеки път, като се видим. Мисля, че вече 5-ти път ще стане този петък, който ще я играем и се пукаме от смях всеки път. Поръчал съм си я и аз за мое тесте и ще си ги нося със себе си на срещи с клиенти, малко да разчупим леда по бързият начин. А на следващия етап ще е да отида и на нетворкинг събития и в други общности с тях. А когато искаме да създаваме всъщност такива общности, не стига само да съберем хора в стая и да им задаваме въпроси за опознаване, удобни и неудобни. И тук стигаме до един друг страхотен български бизнес, който може да помогне, особено ако продавате продукти, свързани с козметика, longevity, wellness и фитнес. То тогава Стефи Крушкелове от novaraconsulting.net е човека за вас. Novara Consulting работят в сферата на изграждането на стратегии за брандове, за това как да се изградят и да се възползват от своите общности и лоялни клиенти и партньори. Много компании казват, ще направим нещо яко там в социалните мрежи, но не си задават два основни въпроса. Защо го правим, за кого го правим и как това се връзва с останалата ни визия. Без стратегия работим на парче и постоянно гасим пожари, без да растем в конкретна посока и да градим нещо стабилно. А заговорим ли за пожари, няма как да не споменем и новият сорт люта чушка от българската компания Hot Farms, който комбинира локалната идентичност и един невероятен продукт с характер. Това е още един пример как можеш да вземеш нещо традиционно, люти чушки, и да го превърнеш в модерен разпознаваем бранд, благодарение на основателката Славена Родинова, която много добре разбира силата на личният си бранд в социалните мрежи. Като съвет на седмицата, разбира се, струва си да развием всички личните си брандове, но съветът този път не е толкова бизнес съвет, колкото ментален. Има една идея, популяризирана и от Дейвид Гогинс, че когато си мислим, че сме напълно изцедени, реално сме на около 40% от капацитета си. Ако приемем, че сме спрели, тялото и умът ни се съгласяват. Ако решим, че можем още малко, обикновено се оказва, че сме прави. След празниците много хора се чувстват мудни, трудно се връщаме в ритъм, но ако сменим вътрешния диалог от изгорял съм към претоварен съм, да, но мога да структурирам нещата и да се сборя с проблемите, тогава започваме да виждаме решения, а не само умората, която сме натрупали. Не е до това да се лъжем или менталитета fake it till you make it. Тук искам да осъзнаем всички, че сме много по-силни и по-можещи, отколкото си мислим. И сега, да не завършваме чак толкова мотивирани, отиваме към числото на седмицата. Едно 1,5. При 1,5 градуса покачване на средните температури до края на века ще останат малко под 50% от ледниците по света. При 4 градуса покачване ще останат едва около 9%, според статия на BBC. Докато говорим за бизнес и технологии, не трябва да забравяме, че всички те съществуват тук, на нашата малка синя планета, която има своите лимити. Ако продължим да се отнасяме с нея по все по-груби начини, ще си изпаднем. И с това приключваме епизод 4 на Света на бизнеса и отвъд. Благодаря, че слушахте и гледахте. И не забравяйте да харесате видеото, да оставите един коментар с новина или бизнес, който според вас заслужава да влезе в следващия епизод. И както винаги, не забравяйте да търсите възможности там, където другите виждат само проблеми.